Като вървя през долината на смъртната сянка, поглеждам живота си и нищо не е останало. Толкова дълго стрелях и се смеех, че дори майка ми мисли ума ми изгорял. Но не съм пресичал път на човек, който не го е заслужил да ме третират като страхливец. Това не се случва, чуваш ли? По-добре внимай как говориш и къде ще тъпиш, че теб и твоите хора ще очертаят с теб шир на асфалта. Не искам да се препъвам, но трябва да се наглася в дима от пистолета. Виждам собственото си лице, аз съм от онези, на които малките искат да приличат на колене. В нощта се моля под светлината на лампата. Живота не мога да живея нормално. Израснал съм по улиците, затова стоя с братята от квартала. Гледам твърде много и мечтая за големи неща. Образувам го пак, мисля само за пари. С десетката в ръката и блясък в очите, контрол изгубен, небо във вените ми гори. Хората ми с мен не ме предизвиква, смъртта е само един удар разстояние. Живея между живот и съдба. Какво да кажа? На 23 съм, дали ще стигна 24? Никой не знае къде води тази игра. Кажи ми защо сме толкова слепи, че не виждаме, че тези, които нараняваме, сме тия. Власти, пари, пари и власти. Минута след минута, час след час. Всички бягат, но малцина виждат какво се готви в кухнята на съдбата. Казват ми учи се, но няма кой да учи. Ако те не разбират как ще ме стигнат, мисля, че няма и знам, че се преструват. Затова живота ми е белязан, брат.